имаш май да ти свалят звезди. А може би да те свалят звезди. Но този път не познах, не познаш. Ще си с мен, ако аз го реша. Няма не искам, няма не дей, щом не желая, ставам судей. Без не мога и без лъжа, твоето не за мене е да. Няма не искам, няма не дей, щом не желая, ставам судей. Без не мога и без лъжа, твоето не за мене е да. Данци, група Кокобел и доктор доцент Цветан Недялков. Свири на китара. Добър вечер, уважаеми зрители. Здравейте, бе, скъпи гости. Радвам се да ви видя. Добре, сте ми дошли. Днеска понеделник, навънка студ. Но ние сега ще се забавляваме, защото така ще стартират новогодишните ни празници. Евгений, свири нещо коледно-новогодишно, камбанки, джингъл, бел, стой, онуй, искам да ми се струва все по-празнично. Уважаеми зрители, не знам дали сте забелязали, но Коледа е в събота. И колко интересно, Нова година е една седмица след това отново в събота. А какво има между едната и другата събота? Разбира се, има понеделник, има вторник, сряда, четвъртък, петък. И тук вече аз се сещам, че в тези дни, в 22:30 вечерта, в тази коледна седмица между Коледа и Нова година, ние, за радост на Кукубед, сме на работа. Една огромна отговорност! Едно доверие, което вие имате към нас, да работим на празниците. И понеже, уважаеми зрители, точно на Коледа Кукубент имат нещастието да не са на работа. И точно на Нова година. Така се е паднало. Седмицата между Коледа и Нова година те ще работят. И тъй като на Коледа и Нова година, както казах, по ирония на календара, ние заедно с Кукубент и с актьорите, балета, сценаристите, няма да сме на работа. Аз реших не да работим на Коледа и Нова година. Да, виждам, че ме гледате със страх, че работим на Коледа Нова година. Няма, има си програма тогава. Бити ви ще носи отговорност. Но в тези понеделник, втори, сряда, четвъртък, петък, какво е това? Седмица. Реших да... Не се обажда, Йотов, ти си възрастен. Реших да направим една празнична, коледно-новогодишна седмица, която аз нарекох празничен, коледно-новогодишен джингъл белс. Празничен, коледно-новогодишен джингъл белс. Какво ще съдържа той? Какви са нашите изразни средства? С какво ще ви изненадваме, забавляваме и ще ви караме да се чувствате празнично, ще разберете кога? Тогава. По време на празничния джингъл белс. Хо, хо, хо. Даже бих казал хо! Така че, уважаеми зрители, очаквайте между Коледа и Нова година празничния, коледно-новогодишен джингъл белс с участието на актьорите, музикантите, балет, тръпнещи от нетърпение да ви забавляват по празниците. Видя ли как го обясних? Видя ли как го разказах? Аз мислих по тия празници, празници и преданите да карам да правиш така нещо 3 минути сам. Три минути сам ли? Да, да, просто от някой вид с 3 минути. Ма аз сам да импровизираш. Аз съм всеки път заедно с вас. Кога да го направя? Би, тия предавания, коледно на горищите нещо. Заедно с вас, ние заедно работим. Ние сме отбор, ние сме екип. Сам, заедно с вас. Без вас аз съм момент. Нищо. Бай, заедно с вас. На този щим, на четвърти так, какво имаш? На четвърти так пише групето. Между другото съм измислил виц. Лично мой вид, аз съм го измислил. Групето това е всъщност е група. Кое? Групето това е група от тонове. Нали бе, Евгений? При мен е с двойното групето. Нали? Това е италианско, аз като съм бил музикант отдавна, но какво беше групето точно, Евгений? Е, това е групето. А, да, това е украшение върху един тон. Да. Така. Измислил съм нов вид. Не ме вълнува това.
Нищо, за без пари моята развълнува, ако искаш. Нещо, нищо, аз просто искам да ти го кажа. Кажи, да видя дали ще разсмееш. Айде, кажи. Ако е цинично, не е циничен. Не, това да, всеки трети мъж, всъщност не е, всеки един мъж има, но това, за което говоря, всеки трети мъж го има. Аз съм измислил този вид. Кажи. Мозъка попитал хемороидите, утре ще излизате ли да знам какво да правя? Айде, сега дай нещо, 3 минути сам, айде. Уважаеми зрители, ще ви разкажа една... Концентрирам се и не се ядосам. Ще ви разкажа една случка от Кърджалийско. В местната кръчма на малко село седели двама старци. Те са казвали Георги и Евгений. Шегувам се. Не са се казвали така. Не са се казвали така, знам, спокойно. В кръчмата влетяло малко момче и казало запъхтяно: дядо Селим, дядо Керим, дядо ми Мустафа каза, че закъснее. А двамата старци го погледнали и казали: машала, благодарим ти, СМС пишлеме. Модерен, модерен вид. А сега имам за вас един кратък СМС. Актьорската вечер с четиримата актьори няма да закъснее, защото сега тук ще влязат. Краси Радко, Мария Бачев, Тодор Мажанов и Иво Сиромако! Съдните с кашлици. Бона сера, тути дългучи, бамбучи и плешивиеле. Аз съм Дон Корлеоне. Капо де тути капи в Коза Ностра, консилиери в Якудза и още бички в българската мафия. Надявам се сега малко да вдигна нивото в България, защото в момента мафията ви е заета. Опитват се да състави правителство. Онзи ден бях на гости. Ми бяха на гости едни приятели. Значи, ти ли беше на гости или ти бяха на гости? Кое от двете? И просто искам да знам точно какво се е случило. Не е някакъв... Бъркам гостите. Моля? Те ми бяха на гости. Кои бяха на гости? Дон Капуто. Някой твой приятел. Да, да, мой приятел. Кажи, айде. Мафиози от Италия. Аха, добре, окей. Посрещнах ги на летището, качи ги в няколко джипа и ги поведох към моя мезонет в Люлин. Ти живееш в Люлин? Да. Пенсионер съм. Мафиот, Дон от Италия, пенсионер, живееш мезонет в Люлин. Да. На който чакат да му дигнат пенсията. Да. Това няма значение. И ги заведе в Люлин. Време, да. По едно време те ме попитаха. Дон Корлеоне, докато пътуваме. Какво е това страшно нещо навън?
което се вижда през прозорец. Аз им викам, това е България. Хе-хей! Хе-хей-хей! На път за Люлин, господин Трифонов, направих една голяма грешка. Каква? Засякох пернишки голф. Така ли набиха? Жива рана, главата как ме боли. Жива рана, в мене боли. Скузи, дъхът ми мирише лошо. Още на риба от Николден. Колкото бяла риба излапах, толкова майонеза не е изяла Елен Колева. Преди празника Дон Малкия Сенчо ми пита: Дон Корлеоне, каква риба да взема? Викам, каквато идея, само не искам да е от язовира. А той пита, що? Викам, защото знам колко буклучи съм хвърлил по дъното му. Ето това. Значи, не да е от язовира, а да не е от язовира, нали? Да. Добре. А вие какво чухте? Окей. Не, просто се опитвам да ти следа мисълта и понякога се затруднявам. Да, и затова какво ви беше мисълта? Ти каза да е от язовира, то да е не. Да не е от язовира. Да, аз съм защото... казал да е. Да, а то е да не е, защото там си хвърлял много буклуци. Точно така. Добре, давай. А да не би да ли ти се е чул на теб това нещо? А искаш да ме злепоставиш мен, че съм казал да е. Кой може да каже? Имаме запис. Да го върнем? Християне! Не си говори с моя режисьор, аз си говоря с него. Християне! Да не е го... А можем ли да върнем записа да видим какво каза Дон Корлеоне? Да не е от язовира или да е от язовира? Аз казвам, че е казал да не е от язовира и е казал да... Тоест, е казал да е от язовира, а трябваше да каже да не е от язовира. Той каза... Ако се фаниш на баш, ще загубиш. Какво каза той? Каза се, както трябва, го смота. Виж какво... Казал ли съм ти вица? Християне, само да чакай малко! Не ми бъркай в носа! Казал ли съм ти... Не, понеже, Християне, ти дам един съвет, благодаря, но понеже си на заплата, кажи, че съм го казал не както трябва. Знаеш ли, Християне, вица зоня, дето казва, представи си в една гора, на един негов приятел горе и изведнъж скочи една мечка. Ти какво ще направиш? Тогава се скрия зад някое дърво. Той казва, представи си, че една поляна няма дървета, не можеш да скриеш там. Той казва, добре, ще се скрие за теко храст. Той казва, добре, мечката те нападна, но си представи, че няма храст. Той казва, добре, ще скоча в някой дулчинка. Той казва, добре, представи си, че няма дулчинка. Той казва, ти на кого си приятел, на мен или на мечката? Я пак да чуя вица. Мислех, че на финала вица трябва да е смешен. Стани и си разказва историята. За язовира. За язовира свършихме. И кой е прав? Аз съм прав. Защото аз винаги съм прав. Това е така, но по принцип... По принцип винаги съм прав. Аз. Така е, това е да. Но кой е... За тази ситуация кой е прав? Няма значение какво си казал, аз съм казал какво си казал и ти си казал това, което аз съм казал. Не. Аз съм казал това, което е трябвало. А вие сте чули това, което не е трябвало. Разбрахте ли сега? Затова сега вие ми дължите един телевизор. Каква основателна причина имаме да смятаме, че аз точно на теб ти дължа телевизор? Защото вие се опитахте да ми унижите, като че аз не съм казал това което е трябвало да кажеш. Да. Да е точно така аз беше. Съм бос на мафията. Сега знаете ли, че ме спукат от базици в Италия?
Няма значение, вие живеете като пенсионер в Люлин. Така е, но за Коледа си отидем в Италия. За Коледа? Да. Ние в България колим прасе, вие в Италия какво колите там? Ние там сме вегетарианци и колиме тиква. Заповядайте да си довършите мисълта. Моята мисъл? Да. Като казах за язовир, да се вързем на язовира. Да се върземе? Върнеме. Искам да разкажа как постъпих с последните си длъжници. Кои? Кои сте били длъжници? Как кои? Не казвай пак Дон Капуто, защото него го спомена, че е идвал. Между другото, помниш... един от Дон Капуто е един от длъжниците. Аха! Той е един от длъжниците. И как постъпи с тях? Хайде, кажи. Вкара ги в мазето на фамилната си къща, завърза ги за едни столове, столове, заляя ги с бензин, обърнах се и им казах: сяката до пара, сяката до пара, сега ще ви запаля, сега ще ви запаля. Тоест, яката до пара, яката до пара. Има ли луди? Сега ще ми запаля, сега ще ми запаля. Ще ги запалиш всяката до пара? Да, песен. Имах господин Трифонов, да? И един друг длъжник. Кой? Сега искаш да ти кажа с тебе. Ако ти кажа името, край. Добре. Но той се беше яко покрил. Ясно. Ако къде? Покрил или яко покрил? Яко покрил. Яко покрил. Къде? Не знам. Е, я знаеш. Значи, да. Къде ли не го търсих? Да. Няма го и го няма. След един месец, обаче моите хора най-сетне го откриха и ми го доведоха. Аз го погледнах в очите. И му казах, в очите. И му казах: къде ходиш, бе, Издислав? А? После му викам, ей, Издислав, избери си наказание. Да ти направим бетонни обувки и да те метнем в язовир Копринка. Кой язовир? Копринка. Просто питам. Да, има и Копривка. Или да правиш секс с една жена. Кое си избираш? Да. Той ме пита: какво е това наказание да правя секс с жена? Много ясно, че това искам. Викам: окей, щом това казваш, да знаеш се прецака. Дон малкия Сенчо, докарай Анита Мейзер. Господин Трифонов. Моля? На мен ли говорите? Кой казва? Не, скачате като ожилен, он е свири там някакви неща, аз не ви чух. На мен ли говорите? Не, аз казах ли нещо? Казахте господин Трифонов или не си? А, не, чудо ви се. Миналата седмица бях решил да си почина преди празниците и ходих на екзотична почивка в Тайланд. И казах на дом малкия Сенчо: избери ми най-хубавата проститутка да ми прави релаксиращ масаж. Доведи ми една съвършена жена, съвършена жена. Обаче тък му й обърна гръб и тя запя: просто знай това, аз съм твоя мъж. Жена, коя новина, моля? И ми прощава. Страшна песен, много. Дай това начало, как беше? Аз съм твоя мать.
Много ми харесва, между другото. Страхотна песен. Да. Снощи, господин Трифонов. Моля? А, каза ли нещо? На мен ли казахте нещо? Не, чули се. Пак казахте господин Трифонов. Не, не съм казал. Добре. Що, вие ви чухте, че каза господин Трифонов? Чух, че казвате господин Трифонов. За втори път ви се причуват тези неща. От кога ви се причуват тези неща? Около месец. Месец? Да. Чувам да. Различни неща и някакви хора ми казват... Чувате вашето име? Да. Господин Трифонов излиза от някъде и аз го чувам. Ето сега го чух, два пъти го казах. Не съм го казал. Не, не сте били вие. Не. Значи казахте месец и половина. Не, около месец, не месец и половина. Около. Не, сетих се за вица около, за бъдисването, но да, не. Да, да. Добре, искам да кажа много важно нещо, ако ми позволите. Давайте. Той ще го бил оператор. Не искам да си говорите с публиката. Не си говори с публиката? Не, искам. Вас ви се чува, че си говоря сега пак с публиката ли? Не казахте ли нещо на публиката? Казал ли сте ви нещо? Моля? Не. Значи на вас ви се струва, че говоря с публиката. Ами да, аз така чух. Положението се задълбочава. Може да. Възможно е. Това, дето един на вашата възраст отишъл на доктор и казал, като имам ерекция и чувам шум в ушите. Да. И доктора казал на колко сте години, той казал на 70. И доктора казал, ти кой искаш да чуваш? Аплодисменти ли? Така че... Чувам аплодисменти. Чух ли аплодисменти, Дон Корлеоне? Чух ги, да. Значи сте в ерекция. Няма, няма. Не, няма, не, не. Тя отдавна ще отиде. Да, отдавна, да. Да. Мъртвец. Мъртвец. Да. Жена ми, знаете ли кой ми казва? Кой? Жена ми. Вие имате жена? Да. И тя ви говори? Да. Кой ви казва? Каза ми, че съм заприличал като велотренажор. Като велотренажор ли? Да. Защо? Ми седя, потия се, въртия, стоя на едно место. Аз си казах, че тя е заприличала като китайски вентилатор. Що? Щото китайския вентилатор първо спира да върти, после спира да въртки и накрая само бръмчи и харчи ток. Добре ли си ми го казал? Жестоко. Тъс нощи да. Се прибрах в къщи. Моля? Казах ли нещо? Не, то е нормално слуха да изчезне на тази. Не, в един момент, така е на този Брайан Джонс от ACDC му изчезна, спря турнето. Слуха? Слуха му изчезна и спря турнето на ACDC. Ужас. Натам вървим, оглушаваме. Е, важно е гласа да е наред. Важно е какво? Гласа. Гласът. Гласа. Гласа? Гласа. Господин Трифонов. Уважаеми зрители, продължаваме с новия герой от актьорската вечер. Тук е брат Пит, или на брат Пит брат му, или не знам. Моля? Здрасти! Моля? Извинявай, още се смея на вица за мечката. Просто... Значи, аз много вицове съм чувал, обаче тоя момент се си паме право 15 минути. Ама какво станало после? Той като го питал ти, приятел, на мечката ли си или на мен, он е какво отговорил? Няма, то няма... Според мен е казал на мечката, нали? Абе, това е големи зле! Значи смисълът е, че той непрекъсто е поставил условия в... Да има, да се скрия, пък... Нали? И аз така го разбрах.
Той накрая се изморил. Накрая се изморил и казал, ти на мен ли си ми приятел или на мечката? Той е смешното в случая, че той... Ори, какво отговорил? То това е са тръпката, нали? Значи той не му отговорил нищо, защото аз му знам до тук вица, това свършва. Поред мене това е половината вица. Нали ще, как ти е? Как ти е, аз не го знах. Той е, сега ще го разправям, сигурен съм, ще избия рибата. Ево ти правим, брат. Ево. Значи... Чай, че не мога се съсредоточа с тия вицове. Просто ме извържиш, вадиш ме от концентрация. Аз съм тоя холивудска суперзвезда. Носител на Оскар. Моля? Носител съм на Оскар. А, да. И един от най-известните актьори в цял свят. Радвам се, че съм на гости на най-якото от всички шоута, които се излъчват от 10:30 вечерта по BTV през последните 16 години. А то само моето се излъчва. Еми и затова е най-якото. Видиш, и това е като мечката. Слави, ела ти правим, брат. Защо? И щастлив съм, че в момента в студиото сме се събрали двамата най-големи секс символи. Аз и фронтмена на Куко Бенд, Борис Солтарийски. Баца, ела ти правим, брат! За мечката ще кажеш ли нещо? Аз още с пристигането в България и ме посреща някаква Николета. Коя бе? Николета, вика, аз съм Николета. И ми показа традиционната българска гостоприемност, ако ме разбираш какво имам предвид. Не. Еми, какво ти кажа? От тогава за българските футболисти вече не съм брат Пит, а Баджанак Пит. Са разбрали? Да, разбрах се. Впрочем, аз бех на ръба да не гостувам тая вечер и да не огрея тук със звездния блясък. Защо? Дойдох, защото ми падна участието при Милен Цветков. Айде бе! Да! Ма то не е възможно, па! Не, обаче Милен поканил Пенка Карибското тяло. Айде бе! И каза, че нямало да остане време за мен. Милене! Искам да се обърна към Милен Цветков, може ли? Заповядай. Милене, Цуцко, ева да ти правим, брат. Вчера имах рожден ден, бе. Айде бе! Да! Между другото, аз понеже не съм стиснат, да. И като имам рожден ден, правя парти за моя екип. Това между другото го казвам. Не че нещо, нали? Какво бе? Какво се смее? Какво става? Какво става? Събрах целият екип на рождения ми ден. И се направих на куча. Толкова се натрясках, че ми предложиха главната роля в биографичен филм за Калин Терзийски. Калина, ева ти правим, брат! На партито беше и Джони Деп. И по едно време идва Джонито и вика, що пиеш толкова, брат? Викам, пия от мъка. Стига, бе, вика Джонито. Още ли си е превъзмогнал тая Анджелина? Аз викам, мания тая, бе, пия от мъка, че свърши фермата. Кога, бе? Еми... Кога, бе? Еми, свърши. Фермата е свършила! Да ти кажа, тя ме върна дълбоко към корените ми като българин. Стига и патриот! Толкова дълбоко, че направо стигна дъното. А, стига бе, свършила е фермата. На рождения ми ден беше и Морган Фриман. Ага. И Морган ми вика, брат, виеш и го тоя скъп часовник, вика. Купих си го с парите от хонорара за филма 7. Аз викам, а виеш и го ония самолет отвънка. Купих си го с парите от детски надбавки. Разбира се, рождения ми ден беха само световни звезди, например Башар Рахал. Башо, ева да ти правим, брат. Башар Рахал? Да. Да. До Морган Фриман и Джони Деп. Башар Рахал. Правил? Когато бях женен за Анджелина, всички ми завиждаха и ми викаха, ева да ти правим, брат. Блазети. Не, че сме живели много щастливо с Анджелина, ама поне си от тебе. Поне се отказах от част от имуществото си. Ага. Сега сме в развод. Тръгнахме да делим имението и аз викам, дай ще го разделим на две. Тя не се нави. Предложих и аз да взема спалнята и гостната, за нея да останат кухнята и 16-те детски стаи. Тя пак отказа. Накрая не издържах, взех телефона. Тя вика, на кого звъниш, бе?
Викам, звъна на екипа на Слави. След референдума да дойдат да районират имението. Да се знае къде какво. Той район, той е едномандатни да ги направят. Разбира се, каквото я си говорим. Всички вие трябва да сте благодарни на мен и Анджелина. Защо? Ние намалихме бежанския поток към Европа наполовина. Просто половината бежанци вече сме ги осиновили. Добър вечер и от мене. Аз съм гинекологов. Гинекологът, който нямате идея под какъв стрес, под какво напрежение, под каква динамика работи. Значи да ви кажа, извършил съм повече прегледи, отколкото лъжи е изговорил Митю Пищова. Значи повече женски полови органи от мене през работния си ден е виждал само председателя на Народното събрание. Аз съм гинеколога на Гери Никол, така че вече знаете кой бара голямата допара, ако ме разбирате. Так, че ти си бил. А не бе, там има работа, там не е да нема. Да. Значи колеги са ме питали, абе Гиню, кога разбра, че ще станеш добър гинеколог? Викам ми, разбрах го, когато баба ми за пореден път не усети, че и бъркам в портмонето. Тогава с едно бъркане вадех по 5 лева, сега с едно бъркане директно ми е 50-тачка. Значи, веднъж казах на една съседка пенсионерка, че аз съм потомствен гинеколог, че дядо ми и баща ми са били гинеколози, а тя ми вика, не нагледахте се и вие. Миналата седмица отидох на коледния базар в центъра на София, беше голяма лудница. Само че аз нямам проблеми с тълпите, защото ей така си проправям път. Ей така, просто минавам напред. Сега да ви кажа, като застана под календара и видя, че наближават зимните празници, съм притиснат под камаро от ангажименти. Айде сега, ето, бе, престани, бе. Наскоро една пациентка се качи на магарето. Слушай нивато. Слушам те, само качва престани. Пациентка, това ми е професия, аз какво направя? Добре, служете червена точка. Май няма нужда, това си от ти живота. Ти ще ми кажеш, какво няма нужда. Не се притеснявай. Не съм притеснителен. Притеснителен си? Не съм. Вича и ти се получи вица за мечката, не дей така. Ако искаш да върнем записа, да видим кой какво е казал. Айде, давай. Ночев, моля, върнем записа, бе, Душка. Няма да върнем Душко нищо. Добре. Значи една пациентка, ти казвам, се качи на магарето, разтвори крака и оттам изскочи. Меглена Кунева, та са, навсекъде са бутата. Айде бе! Сметай! Между другото, знаете ли какво е общото между гинеколога и доставчика на пица? Не. Да пица delivery guy. И двамата могат да усетят аромата, но не могат да пробват вкуса. Да ти го обясня ли този вид сега? Трябва ли да го показвам? Добре, значи, давай нататък. Друго ще ви светна. Единственото място, където не е яко да изкрещиш с приятелите си, шотове, е банката за сперма. Да ти го покажа, да ти го разясне кое как да изглежда. Между другото, реших да си направя подарък за празниците и си купих нов телефон. И осъзнах, че съм пристрастен към тъчскрина. Когато без да се усетя, при преглед докарах 3 пациентки до оргазъм. Едега. Иначе, да не се отклоняваме. Едега, спробвам фейсбука така. Цък-цък-цък-цък. Иначе, жена ми да ти кажа, винаги знае кога съм имал повече работа. Прибира се вкъщи и тя ми вика, Гиню, днеска много си работил, моля ти се, седни да си починиш. Викам, как разбра? А тя вика, ми гледам, че ръцете са ти габясали. Аре бе! Не бе, много си... Чакай бе малко бе! Просто след всеки преглед... Ще го затворя това шоу! Няма да го затваряш! След всеки преглед си мия ръцете, това е логично!
Вие какво си помислихте, господин Трифонов? Айде, не искам да коментирам. Я кажи какво си помисли ти. Това беше гинеколог. Не е бил! Не! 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 Довиждане! Довиждане! Махай се! Искаш ли да направим изненада? Довиждане! Довиждане! Имам толкова неща да казвам отивай, на хората. Отивай, ставай, ще ги кажеш друг път. Седнай тук, просто ако, сядай, ще кажеш, ако стане пауза, ще се включа. Айде, сядай! Матленце, я го напъй пак, това иска да погледна! А не тебе! А, верно ли? Здравейте! Здравейте, майка и от мене! Аз съм Валенската чайка! Аз съм 100 кила, братленце! Макар че последих да ви признае някой, като каже 100 кила от вана, се чуде сега за мен ли говори или за задника на Гери Никол. Много смешно. Много яко, нали? А, жесток. Братле, да ти призная, с нетърпение чакам Колените плазници, майка. Защо? Не ми викай майка. Добре, батка. Аз спомня миналата година как казах на дядо Коледа. На белобладия добър старец. Викам, братле, за подарък искам страхотен певчески глас. А добрия старец отвърна, вика, йо, няма как. Обещал съм го вече на Слави Трифонов. Много смешно. Ама спокойно, той дялото се базикаше. Вика, всяка година го лъжа, той ми вярва. Между другото, брате, чай ти, реде нещо. Същия дяло, знаеш какво ми каза? Кой дядо? Моето дяло Коля, ако някой изпуснал нишката на разговора. Вика, имах едно време супер як глас, ама го дадах на тончето квартир, братленце. Не остана за Слави. Верно така каза, добрия старец, белоблад. Нищо не, ти не трябва да се обиждаш на всяка дума старец. Аз... Не чули, че казах белоблад. Ти не аж бъда, значи не се обижди, братле. Има и други старци по тая земя. Значи, по повод празниците, исках да направя рап-версия на култово парче на Слави Трифонов. Ама не намерих такова! Няма как! Търсих! 13-16 албума търсих, няма братленце! Не, сериозно, обаче, Знаеш, че е проблеми сърто! Исках да го направя така! Обаче и Слави направи едно рапърче, ама все още е актуално. Кое рапърче? Е време да изсвалим букулка. Как го направим, братле? Беше и преди няколко години още актуално. Ева, ти редим. Ева. Сигурно, значи аз съм забелязал. От време на време само малко клипа го оправяте, вкарвате нови лица и пак върви парчето. Пак вървиш се слуша. По наклонена плоскост. Нали? Да. Най-много ме е страх, братле, да не вземе Колената магия да ме подмине и да не получи Коледни бонуси, братленце. Сериал си казвам. Да не стане някакъв съхътла. Чай ти еде една смешка, рапърска смешка, ти веднага ще ми едеш 500 лея. Ай. Слиш сега. Знаеш ли какво ще стане, ако доктор Оде направи дует с Жана Бегендов? Не. Не знаеш, естествено. Ще стане черно и бяло. Добре, без Коледна магия, тая година. Сега искам да говоря за колегите, рапъри и всякакви мъже други. Кайте ми често, братленца. Моля се казваш Венци Венц. Братле, моля се казваш Венци Венц. Ми не знам бе, човек. Звучи зле, братленц. Това звучи като Панайот Панайотов. Все едно, че... А кой ме лошо на Панайот Панайотов, бе? Не бе, братленци, говоря ти за стил, за език, за такова, разбираш ли? Все едно, че на тебе... Деца казва баските листа Годжи Гочо. Слеш се? Или добре, ай! Брате, гледаш ме и не ме разбираш, ще ти окава по-така. Все едно, че китариста деца казват Цветан Цветанов, братленце. Той така се казва. Не е ли Недялков? А, да, верно. Поставяй, братле! По-плави, значи. Цветан Цветанов. Не чуваме, братленце. Добре, ще продължа нататък, да но да чуеш някакви други работи. Значи от българските музиканти уважавам само един, това е професор доктор Илия Илиев. Защо не? Страшен е, направо ми пълни сърцето. Последния път му викам професоре, извади малко от белото да се повеселиме. Човека извади от белото.
да се разведрим, да се повеселим, да ни се отворят сетивата. За кого говориш, бе? За белото. И човека извади една бучка от най-якото си сирене. Често е така го нае, е така го сложи, цак, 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 наряза го. Уникално братлеце. Между другото, дядо ми също беше музикант, но неговия пряко беше 200 кила. Защото имаше и мечка с него. Братлеце, плавим, струваме, плавим, струваме, мечката пак се появи. Сега, искам само нещо да ти кажа, братле. Ти си професионалист. Да. Аз знам, че ти никога, няма да разкаеш един вид два пъти в едно и също шоу. Може да е в две поредни шоута, но не и в едно. Значи, да ти признае, аз съм като те. Седях там и не чух вица за мечката. Къв беше проблема? Къв беше този проблем, сам на кой си приятел? Мечката къв... Не ми кажеш, че го разкажеш два пъти, честно, верно. Ай, разкажи го два пъти това вица. Не, аз няма да го разказвам два пъти. Сами го преразкажи тогава. Той е ясен. Двама приятели, че горе ти ни е казва на другия, представи, че си в една гора и срещу имаме една мечка. Къде ще скриеш? И той казва, скрие за някое дърво. Той казва, може да е някаква поляна. Няма да има дърво. Къде скриеш тогава? Мечката приближава. Той казва, ще скриеш за някой храс. Той казва, добре, може да няма храс точно това време. Мечката приближава. Да, той казва, тогава да се скрия за някоя дулчинка. Той казва, представи си, че няма дулчинка. И тогава неговият приятел казва, ти сега на кого си приятел? На мен или на мечката? Разбираш ли? Батле, това ли е финал? Да. Верно, батле! Така съм се, гей, гей, батле! Така съм се... Какво правиш, бе? Ами, смея се... Какво правиш, са? Кай, май, майка, кай често, разказа ли един вис два пъти? Разказа го. Това е добре, спокойно. Сега ще чакам от моя дядо, съм запомнил един мъдър съвет. Пролета на лето ми кацна, млада и зелена, така. Значи, мъжът, който наистина обича своето момиче, една мъдрост, че е малко мъдрост. Дай, кажи, да. Мъж, който обича своето момиче, никога няма да се тръгне, след като тя му каже, не искам да те виждам повече. А напротив, просто ще загаси тока, братленце. Трябва да останеш на едно място. Жените харесват монолитни мъже. Аз си окавам, братле, ти си прави изводите. С още отивам при гаджето ми 100 кубика и викам. Викам 100 кубика. Ай, нещо, секс, това, онва, той, ну, и джиджи, биджи, ау. Тя вика, не мога, боли ме главата. Викаме, ай, споко, бе, тая вечер няма да ти ползваме главата, бе. Отпусти се малко. Добре, добре, дишай спокойно, братле. Няма страшно, има още. Още нещо да ви кажа за родата си. Значи ще ви призная, че напоследък съм малко притеснен за баба ми. Не за друго, ами защото се запозна с Ява Удачко, жената. Знам ли сега, може си станем роднини. Туй, онуй, ау, джиджи, биджи. Между другото, като съм подпукал всички изпълнители, искам да попитам румънския народ. Абе, северни съседи, братлета, верно? Да ви дадем себе на Добруджа за румънца Йенчев. Ай, кай често, сега това добра размяна ли е? Ти, между другото, можеш да поставиш такъв въпрос някъде. Беше ли добре румънца Йенчев да са тук, братле, вместо себе на Добруджа да се вземем? Гей, аз мой съм рапър, мой съм от гетто, ама ги разбира нещата. Защото съм слушал в история по училище. Грешка в училище по история. Така. Иначе... Какво ви кажа, братлета, за българската музика? Остата влезе в чалгата, Галена взе да рапира. Всеки момент очаквам Джорджано да попее опера. Може ли да си направя дует? С кого? С кого да си направя Джорджано дует? Опера? Не знам, с кого. Е, казах ви го, да е, братленце. Стончето пъкчиве, братле, да си пеят на участие. Вчера сещам моя продуцент 100 костюма. И той ми вика. 100 костюма ми вика на мен. Искаш ли да ти уредя тая година да участваш в ежегодния фестивал на певците идиоти. Викам, добре, 100 костюма, ама ходи ли някой въобще на този фестивал? Той вика, ааа, няма страшно, много хора ходят. Всички отидат да видят кой е дошъл. Братлеце, това е като на гей парадите. Никой не е, само от любопитство гледа, нали същаш? Сега, сега ти кажа нещо, братле, искам го запомниш, ти обичаш, не го гледай. Не го... Стана ли време? Да изхвърлим буклука. Не, чакай, бъде, само ти кажа нещо. Много е яко, честно. Както има крилата фраза, има и килата фраза. Слушай сега. Демек, това е моя фраза, аз съм я мислил да ти я кажа. Значи, ще кажа сега една килата фраза.
Знаеш ли какво е живота? Не. Живота е като роял. Черно, бело, черно, бело, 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 черно, черно. Ай, сваляме капака. Е, това е братец. Кво бяха актьорите? Уважаеми зрители, това беше всичко от мен и моите колеги за тази вечер. Благодаря ви, бяхте страхотна публика, за мен беше чест. Благодаря. Благодаря ви. Благодаря. Up and some of you know, yeah, and desire.